Това са си, ние така им казваме, жеравненски тиганици. Тези тиганици се приготвят пак, когато има празник. И за кръщине се приготвят, когато се ходи при кръстник. При беби също се правят. Тиганиците, жеравненските тиганици, в маята сипваме една чайна лъжичка сол, една чайна лъжичка захар и около 200 грама водичка, една лъжичка брашно. Сега трябва да я оставим обаче на по-топличко, по-бързичко да стане. Маята, солчица, малко захар и брашно. Сега и с водичка. Обаче хладка вода. Малка я направи. Да отиде голямо. А това са нашите жеремненски прочути теганици, които са се правили за празници, за по-специални поводи, когато се ходи при кръстници, при малко бебе, когато се ходи, когато се роди, също се правят такива теганици. А тези къдреви теганици, те се правят вече когато на Петлю ден за момченцата се колят петленца, а за момиченцата се правят теганички. Заповядайте. Ами сега се сменя водата няколко пъти да завира. Изцежда се с гибгера, нарязва се и след полка се слага в тенджерката.
подправките, червен пипер, сол, черен пипер, водичка. Това е джоджен. Сега това е ориза, който съм подготвила за яденето също. Сваряваме се ориза и прибавяме около 350 грама сиренци. 4 яйца. И в тази смес, това е плънката. Това ли е лепилото? Това е плънката за баницата. Мазнината и имаме масло. Ето така. Много вкусно. Ето така. Сега в момента разбиваме яйцата за горната вече плънка, която е слагана да залепим, така да се каже, баницата. За мен е идеално. Двойки, не знам, може би тройка. А това е баница с ориз, казва се лепило. Заповядайте да ви е сладко.